Така, здравейте, аз съм Monster BG и това ще е една поредица, която ще се казва Unboxing на Pokemon Trading Card Black and White. Също ще има unboxing и на Yu-Gi-Oh, ако ще намеря да. И така, нека започнем. Така, ето го, е първото покемонче, Jellicent, супер. О, това е супер айтъм, Heavy Ball. О, още един Jellicent, найс, Бронзор, интересен покемон. О, вижте, бичинца, найс, Energy, звездичка, Аркайн, найс. Това е някакво растение, много интересно. Снисъл, странно. И вау, Риол, интересно. Хубави карти, не е зле. Ето пак оригиналния Jellicent. Така, това беше първи епизод на тази поредица, така че има още, очаквайте ги. Ще спра парите също на Minecraft, на Rayman Origins и на още други игри. Стига да не ми лагят. Ще има влогове и така нататък. Така че, чао за сега и очаквайте следващия епизод скоро!